Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Ивелина и това е моята поредица Убийство в сряда. В този канал се опитвам да качвам по една криминална история от България и света, като се опитвам това да бъде един път в седмицата. Не винаги се получава да бъде сряда, но важното е, че за сега се справям с един път в седмицата. Искам да благодаря на всички за обратната връзка на предното видео, както и видеото за Румяна. Благодаря наистина от сърце на всичките положителни и неположителни коментари. Също така и всички нови абонати, които дойдоха в последно време. Статистиката на YouTube все пак показва, че повечето хора, които гледат видеята ми, не са абонирани. Затова, ако ви харесва това, което правя, ако ме харесвате, може да се абонирате за канала. Ще бъда изключително благодарна. Както миналата седмица, така и тази седмица ще разкажа една история за убийство на жена, за фемицид. За съжаление, все повече жени стават жертви на домашно насилие, на убийство от партньорите им. Затова тук е момент само да кажа, ако имате някакъв проблем вкъщи, потърсете помощ. Има изключително много организации, телефони, които са анонимни, където може да потърсите помощ. Направете го, защото никой не заслужава да бъде бит, обиждан и убиван. Нито една жена не заслужава това, нито една майка не го заслужава. Без повече да ви се обяснявам, не ще ви разкажа за убийството на една кралица на красотата. Кристина Йоксимович е една красива, млада майка на две деца, жена, която има прекрасна кариера, прекрасно семейство, поне това показват социалните им мрежи до 2023 година, когато всичко се променя. Тогава тя е готова да остави всичко и да продължи на чисто само с децата си, но мъжът е на съвсем различно мнение. За съжаление, това нейно решение завършва с смърт. Кристина Йоксимович е родена на 15 април 1985 година в Бининген, Швейцария. Родителите й са от Белград, Сърбия. Още през 80-те години те заминават за Швейцария, където се установяват и им се раждат две дъщери. Кристина е изключително красива, млада жена. Още на 16 започва всъщност и нейната кариера на модел. Тогава тя е забелязана от швейцарска агенция, която й предлага работа. Просто те виждат потенциал в нея, виждат, че тя може да стане наистина успешен модел. През 2003 година тя печели един конкурс за красота, а през 2008 година стига до финалите на Мис Швейцария. За нея обаче не е достатъчно да бъде само модел. След завършване на гимназия, тя продължава и образованието си, като завършва маркетинг. Тя създава също и един, мисля, че коуч агенция се казва, или просто агенция, която събира жени, като тя ги учи да ходят на високи токчета, да бъдат уверени в себе си, да вярват в себе си. Тя работи с много известни модели. Кристина е жена, която не само професионално е стъпила на краката си, но и в личен план нещата изглеждат много добре. През 2016 година тя се запознава с Марк Рибен, мъж, който е с 3 години по-голям от нея, мъж от много богато семейство. Кристина се влюбва много бързо в него и той не изпуска момента. И още през 2016 година, само няколко месеца след тяхното съпознанство, той пада на колене и предлага брак. През август 2017 година те двамата се женят в приказна атмосфера. Те се женят в швейцарски замък, като с Кристина с изключително красива рокля, Марк с тъмносин костюм, двамата изглеждат наистина влюбени и щастливи. Това показват и техните социални мрежи. През 2020 година семейството на Кристина и Марк се увеличава с едно малко момиченце. Кристина ражда, а само 13 месеца по-късно тя ражда още едно момиченце. Така семейството е пълно. Те живеят в много голяма къща в Бининген, като живеят така в богат квартал, както вече споменах, Марк е бил от много богато семейство.
Погледнато отвън, семейството е изглеждало прекрасно, перфектно, всичко. Те са имали всичко, имали са добри работи, имали са възможности, имали са хубава къща и две здрави деца. Това показват и социалните мрежи на Кристина и на Марк. Те често са ходили на екскурзии, на почивки, често са ходили на разходки с децата и са споделяли това в социалните си мрежи. На последната си семейна снимка от лятото на 2023 година, Кристин пише отдолу «Моят свят». През 2019 година тя също така споделя снимка на нея и Марк, които са в лодка. От снимката тя пише «Честит рожден ден на мъжът, който открадна сърцето ми». В това време тя няма представа, че този мъж не само открадва сърцето ѝ, но ще отнеме и живота ѝ. Въпреки, че извън семейната къща всичко в семейството изглежда прекрасно, те изглеждат изключително щастливи, вътре в нея въобще не е така. През 2022 година Марк основава своя компания, IT-компания, и тогава отношенията им се влошават. Приятели на Кристина споделят след това, че всъщност отношенията са им се влошили още когато се ражда второто им дете, но Кристина е правила всичко възможно децата и да растат в здраво семейство. Тя и Марк са посещавали психолог, семейен психолог. Те са искали, поне тя е искала наистина семейството и да се запази. Но от страна на Марк явно не е било така, защото семейните скандали ставали все по-често. В един семейен скандал той хваща Кристина за гушата, удря главата ѝ в стената и просто ѝ казва, че ще унищожи. Често в къщата на семейството през 2022 година са викани и полицаи. Някои от пътите са викани от самата Кристина. Когато полицията отивала там, обаче Марк се е държал съвсем добре, казвала, че няма проблем, че малко са се спречкали и полицаите са си тръгвали. Към края на 2023 година Кристина е сигурна, че иска да се разведе, иска да прекрати отношенията с Марк, защото той става все по-агресивен към нея. Той се е държал много добре с децата си, обичал ги е, дори е бил от тези бащи, които е изискал прекалено много от малките си деца. Той не им е давал да гледа телевизия, единствено им е било позволено да слуша аудиокасети на френски език. Той искал децата му да израснат в такова семейство многоязично. Също така той не е позволявал на Кристина често да облича децата като момиченца. Той искал да са облечени повече като с панталонки, с блузка, но не и с рокли. Често той критикувал Кристина за начина, по който тя възпитава децата си. Тогава всъщност и на нея всичко идва малко в повече и към края на 2023 година тя решава, че не иска това да продължава и иска да се раздели с Марк, въпреки че самата тя има много страхове, защото Марк ѝ е давал една сигурност. Тя е трябвало да остави голямата къща, да остави този лъскав живот, макар че тя е била професионално добре стъпила на краката си. Той е давал сигурността, която все пак не е било страх да направи тази крачка, да живее сама с нейните деца. На 12 февруари 2024 година се случва нещо изключително странно. Детската градина на децата на Кристина и Марк се обаждат на бащата на Кристина, като му съобщава, че никой не е взел децата в този ден и го моля той да отиде да ги вземе. Бащата на Кристина става много съмнителен, защото това не е било обичайно за неговата дъщеря. Ако е имала препятствия или не може да вземе децата, тя винаги се обаждала в този ден. Тя просто е забравила децата си, което не се вярва на нейните родители. Те се опитват да се свържат с нея, но телефонът ѝ е бил изключен. Не е имало никаква връзка в този ден с Кристина. Дядото взима внучките си и прибира се в къщата на Марк и Кристина. Играе с тях, но през цялото време му се струва, че нещо не е наред. Той пита Марк дали с Кристина имат някакви проблеми, къде е тя, като Марк съвсем спокойно казва, че това се случва често, тя просто да излезе, да изключи телефона си, но да не се предеснява, всичко ще бъде наред. Марк прави вечеря за всички, към 8 часа слага децата да си легнат, както всяка вечер, нищо необичайно, нищо различно. Но бащата на Кристина има едно странно чувство. Тогава той решава да търси някакви доказателства, да търси някаква следа от дъщеря си и започва да обикаля стаите на къщата. Той не намира нищо. След като Марк се връща и децата вече са заспали, майката на Кристина започва да си говори с него, да взимат вниманието му. Тогава бащата решава да
слезе в мазето на къщата, което е било стар бункер с много дебели стени, с голяма желязна врата. Марк и Кристина са ползвали това помещение като перално помещение. Тогава бащата на Кристина слиза долу и това, което вижда, може би ще остави в него травма за цял живот. От един голям черен чувал той вижда руси кичури, отваря чувала и в него вижда това на неговата дъщеря. В самия бункер намира и различни останки на дъщеря си. Той е ужасен от видяното, но бързо изтичва отвън, вижда случайен човек и го моли да викне полиция. Качва се в къщата и започва да иска сметка от Марк, какво е направил с дъщеря му, защо го е направил и така нататък. Марк е бил особено учуден, че бащата на Кристина толкова бързо е намерил останките й. Полицията го задържа и първоначално той казва, че нищо не е направил, че не е убил жена си, че не е направил нищо. След това казва, че я е намерил там и паниката си просто е решил да я разчлени, за да може да не го заподозрят за случая. Не след дълго всъщност той признава, че самият той е убил Кристина, но го е направил при самозащита. Той разказва на полицията, че Кристина е тръгнала към него с нож и той просто е действал, за да се защити. Но това няма как да бъде вярно, защото начинът, по който той убива жена си, е изключително жесток. Но какво всъщност е довело до това жестоко убийство? Защо Марк е взел това решение и до ден днешен няма да не е ясно? Мисля, че и няма да стане ясно. Дали са се скарали? Дали Кристина му е признала, че иска да се разделят? Какво е накарало Марк да побесне до такава степен? Знае само той, а той отказва да говори пред съда и пред полицията. Ясно е само, че Кристина е убита по особено жесток начин и остава завинаги на 38 години. Докладът от аутопсията разкрива мащаба на жестокото нападение. Смъртта на Кристина е причинена от удушаване и удари по тялото ѝ с тъп предмет. След като тя спира да диша, Марк реже главата ѝ, след това чупи кости на ръцете и на краката ѝ. Нещо, което той прави, тук няма да изпадам в много сериозни подробности, защото той разчленява тялото ѝ по особено жесток начин. Части от тялото ѝ той пасира спасатор. В самото мазе има някакъв голям пасар, той ги пасира. Друга част от тялото ѝ той слага в бидон и иска да го заличи с химичен препарат. Нещо, което той прави, което според мен е ужасно. Цялото нещо е ужасно, но той вади яйчниците, вади матката на Кристина. Това е нещо, което той реже и го пасира. Това, доклада след това се пише, че той искал да махне жествеността на Кристина и по този начин всъщност се доказва, че той е имал психически отклонения. За убийството и разчленяване на тялото той използвал тъп трион, нож и градински ножици. Докато разчленява тялото на Кристина, Марк си пуска видеа в YouTube. Все едно прави нещо съвсем нормално. Аз примерно си пускам видеа в YouTube, когато готвя, когато чиста. Той си ги е пускал, докато разчленява собствената си жена, майката на неговите деца. Малко преди да извърши това на Кристина, той взима телефона и го хвърля в камион за доставки, за да може по никакъв начин сигнала да не е в тяхната къща. Всичко, което той прави, изглежда добре планирано, защото, честно казано, кой знае как да разчлени едно тяло, кой знае какви неща ще му трябват, кой знае какъв разтвор ще му трябва, за да се отърве по-бързо от останките от тялото. Той го е направил, като е планирал цялото убийство на собствената си жена. Това, което той твърди първоначално е, че е действал самозащита, всъщност... След аутопсията е установено, че това няма как да е било вярно, защото метода, по който той я убива, е бавен и добре обмислен. След случилото се, съседи на семейството са изключително учудени как това е възможно, защото те никога не са чували или не са виждали семейството да се кара. Те са изглеждали наистина много щастливи. Приятели на Марк го описват като добър и мил човек и също са учудени от това, което той извършва, от това жестоко убийство. От 13 февруари 2024 година до сега психолози работят с родителите на Кристина, също и с нейните деца, като
те знаят, че майка им е на небето и няма повече да се върне. В момента сестрата на Кристина се грижи за двете момичета, но прочетох на едно място, че всъщност семейството на Марк са доста заможни, са взели много добри адвокати и те искат всичките права към двете деца. Силно се надявам да не им се дадат. Марк не е осъден все още, но в съда дава показания предишната му приятелка преди Кристина, която също споделя, че той е бил доста агресивен към нея, като при един скандал той мина с колата през кръка и при друг скандал е набил рязко спирачките, за да може тя да си удари главата в таблото на колата. За голямо щастие тя успява да се раздели с него, иначе е сигурна, че щял да я последва същото, което е причинил и на Кристина. Марк е описан в съда като садист, психопат, човек, който е искал да контролира, човек, който просто не искал да приеме, че жена му, съпругата му, иска да се раздели с него. След като всъщност е задържан, адвокатите на Марк веднага пускат молба, в която моля той да бъде пуснат по домашен арест, да не бъде в съда, но това не се приема. Според швейцарските закони, Марк може да бъде осъден от 3 до 20 години затвор, което е изключително малко за престъплението, което извършва. Когато има малко повече информация за това, за колко години ще бъде осъден той, ще пусна информация тук в коментар или в каналът ми в TikTok. Все повече жени стават жертва на домашно насилие, никой не е застрахован и този случай още един път доказва колко голяма лъжа с социалните мрежи, защото пред света те са изглеждали перфектната двойка, но всъщност въобще не е било така. Марк убива Кристина по изключително жесток начин, докато децата му са били на детска градина. Може да си представите какъв психопат трябва да бъдеш, за да направиш нещо такова. За съжаление, всичките статистики, които показват колко жени са убити или тормозени от партньорите си, не са на 100% вярни, защото много жени ги е срам да споделят, много жени не говорят за това. Ще ви оставя една статистика тук на снимка, за да видите в Германия за последната година колко много жени са убити от партньорите си. Внимавайте, пазете се, това е моя апел към вас. Надявам се видеото ви е било интересно. Ако така, ще се радвам да го харесате, да оставите един коментар. И ще се видим следващата седмица. Благодаря. Чао, чао!